поглед назад в годините е денят 5 ноември. Днес е Световен ден на мъжете. Празникът е въведен по идея на Михаил Горбачов, бивш президент на Русия, заемал длъжността до 1991 година. Приближени до него разказват, че съпругата му Раиса Горбачова била много силна и властна жена. Всяка година на 8 март Михаил Горбачов трябвало да й прави подаръци и да й поднася цветя. Той започнал да се чувства неудобно, че е почехала на своята съпруга. Осъзнал, че много мъже са в неговото незавидно положение и решил да направи нещо, с което да повдигне самочувствието на силния пол. Определил ден от годината, който да бъде посветен на мъжете. Интересно как идеята на Михаил Горбачов незабавно била одобрена от европейските и международни институции. По случай Световния ден на мъжа, най-изтъкнатите и успели представители на силния пол започнали да получават приз. Наградата представлява статуетка Мислителят на Роден. За първи път такива статуетки са раздадени през 2000-та година на успели мъже от света на бизнеса, политиката, икономиката, науката, изкуството, медицината и други. Практиката със статуетката е прилагана до 2006-та година. През последните години празникът на мъжа се организира от Международният фонд Михаил Горбачов. Интересно е, че мъжете на Земята са с около 57 милиона повече от жените по данни на световната статистика. Има обаче държави като Русия, например, където от Втората световна война насам броят им все още не може да се изравни с този на жените. Като цяло обаче в света се раждат повече мъже, а в състояние на световна война те рязко намаляват. За първи път през 2011 година България се присъедини към страните, в които се отбелязва Световния ден на мъжете. Любопитно е, че освен световен, има и Международен ден на мъжете, който се отбелязва всяка година от 1999 година насам, на 19 ноември, единствено в Тринидад и Тобаго, Съединените щати, Великобритания, Ямайка, Австралия, Индия, Сингапур, Малта и ЮАР. Днес рожден ден празнува Брайан Адамс. Брайан Гай Адамс е канадски рок-певец, китарист, текстописец и фотограф. Роден е в Кингстън, Онтарио, в семейството на военно аташе. Има по-малък брат Брус Адамс. През 60-те години, с оглед професията на баща му, Брайан Адамс е живял в различни страни, като Англия, Канада, Израел, Франция, Португалия и Австрия. През 1973 година се установява в Ванкувър. Брайан Адамс започва музикалната си кариера на 15 годишна възраст, когато напуска училище и започва да свири в групи като Шок и Суинти Тод. Първият му самостоятелен албум излиза през 1980 година и носи името Брайан Адамс. Следват още два, а през 1984 излиза албумът Reckless, който оглавява класацията за най-добър албум и става платинен в Съединените щати. През 1991 година песента Everything I Do поставя своеобразен рекорд в музикалните класации със своите 16 седмици под номер 1 в Англия и продадени 3 милиона копия в Съединените щати. Същата година Брайан Адамс печели наградата Грами в категорията за най-добра музика към филм. 1993-та също носи огромен успех на певеца. Please Forgive Me отново е в челните класации в много държави, като достига номер 1 в Канада и Австралия, а Съединените щати става платинен.